момента няма време да се държа прилично. Кажи какво те прави от другите различна. Кажи сега направо, какво ще ми направиш, че утре още да те погледа, да не те събравя. И само не започвай, ма аз не съм такава. Не си сега ще станеш, и аз не съм, но ставам. Защото както казах, приятел те търва лично и честно. Няма време да се държа прилично. Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз готов съм на всичко, ти какво ще ми дадеш. Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз ти давам всичко, ти какво ще ми дадеш. Сега се поворя не с теб да своето тяло, което много преди тебе отдавна е разбрало, че аз съм всичко, за което то отнавна е готово, да спред до тук със римите подаряме отново. В момента няма време да се държа прилично, облечена си в бяло, това е добро начало, което ми подсказва, че се чувстваме отлично, ако решиш да се държиш, ужасно неприлично. Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз готов съм на всичко, ти какво ще ми дадеш. Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз ти давам всичко, ти какво ще ми дадеш. Ето моето сърце, ето моята душа, ето аз готов съм на всичко, ти какво сте ми дадеш. Ето моето сърце.